Ами, скучая цял ден. Какво правя? Скука пълна. И не знам какво ще правя. То всички се по села, по морета. Вики, че днеска се връща. Ако се върне по-рано, да излезе. И не знам какво правя. Сега да викам Вика да ходим да играем баскетбол, обаче трябва да минала на море. Мина дигна. Нонито заминава на сило. Ронито няма. Само Кръстен и Деска останаха, обаче едва ли ще излязат. Абе той има много хора, с които да си излизам, аз просто не искам да изляза. И броявам сега тези, които бих искал да изляза, обаче сега ги нямам. И така да е, края на лятото, като се върнат тук всички, тогава ще е най-забавно, защото хем искаше тук, хем Нонито, хем Ронито, хем Деска, хем Кръстен. Абе всички са тук и ще е много забавно, пък сега не иска особено така скока за първи път. Толкова изкутен ден. И скутая. Който да правя. Нищо. Няма какво да се прави, пък и от това горе всичко на климатика. И се добре.